Така. Здравейте, уважаеми зрители на Афа КТВ. Аз чувствам най-тъпия човек на света. Изключително неловко ми е тук заедно с Мария. Приемаме предизвикателството на Коцето. За съжаление, нямаме много голям избор. Коце, мразете, by the way. Да. Това, което е важно да споменем, е, че освен, че се полеем с вода като поредните тупани, сметни, щом Николета Лозанова е против това, ние колко мейнстрим сме в момента. Сета. Важното е обаче да кажем, че ще представим платежно или някакъв скриншот там като плащащия пари къде трябва да са. Ще предложим на нашите зрители, че все пак не го правим чисто за пиар или нещо такова, ми го правим заради... За една добра кауза. Да, за добра кауза, която също нужда... дори не знам каква е, някаква там болест, ама какво да правиш? В смисъл, аз съм против това нещо, но трябва да го направя. Форснаха ме, но сега идва и ред на моето отмъщение, а именно хората, които ще номинирам за Ice Bucket Challenge. Така, първият в моята листа е Мартин Йотински Ghost Raccoon, който искам да се полее изключително обилно. На второ място, разбира се, е господин Кевардоси. Кава, моето момче, искам да се изкъпеш, искам да видя парчетата лед вътре. И вече може и в някоя дискотека просто си обърнеш ледарката в главата. И последният човек, който искам да номинирам, е един господин, който винаги сте искали да видите, но не сте имали шанса. И това е Мартин Герчев. Аз номинирам него да се полее с вода. Ако не, трябва да дари $100. Затова какво да правите? Шанс. И така, мивси, аз вече се чувствам по-лек. Вече съм готов да си излея водата. Така, добре, ми може да си застанеш до кофичката, да, от радената. Да, трябва да си застана до кофичката. Така, и е време аз да накажа трима души. Първият е Мистоган. Вторият е Иво Заки. И... Ивчо, бро, искам да се изкъпеш мъжката, разбираш? И третият е Смайл. Да. Така че, момчето, очаквам да се залеете обилно. Да, Викторче. Много студена водичка. Така, мисля, че е време да... Добре. Пристъпим към наказанието. Връщам микрофона. И така, Мартине и ти, и разбира се, Кавардоси, искам да го видя два и от вас. Бате, не мога си кажете. Не мога си кажете. Я съм от себе студено. Аре, Мартине! Много ми гледам как ще ти купам. Да, мога ми види като се напише. Но...